главата на долу. Скачаме директно в третия епизод на С главата надолу, в който ще ви представим една сложно конструирана личност, а именно Ивайло Василев, познат още като Сулса. Иво е от град Смолян и през целият си брейк живот е представил и е бил част от Sleepwalking's Crew. Преди да започне да се занимава с хип-хоп обаче, той минава през сериозната еклондо школа, както и през фолклорните танци, които са наследство от родителите му. Ивайло Василев е обиколил не едно и две места и навсякъде е защитавал името на брейк сцената у нас. На първо място с неподправения си оригинален стил и умения, и на второ място с борбеността си. Иво е един от създателите на Jay Monit и през годините е печелил и немалко състезания като Throwdown София, Break Battle Хърватска, Rock Illusion Враца, Jam Sessions София, Alien Nest Cypher на Jay Monit 5, Balkan Fury, Сърбия, няколко битки в Гърция и много други. Канен е за жури на много от тях. Ивайло Василев от Смолян, представям Sleepwalking's Crew. Занимавам се с брейк танци от 96-7 година някъде. И това е Sleepwalking's Crew. Защо брейк танци? Това беше начина, по който можеш да впечатляваш мацките. В дискотеките в Смолян, там където съм дошъл, където съм израснал. За нас, нашата реалност беше да станеш много луд в някаква сфера, така стрит, урбан, нали, извинявам се за термините, за да можеш да ги впечатлиш. И в един момент после се превръща в мания, в краста. И аз като започнах да тренирам тайквондо и като спрях да тренирам, следващото нещо, което намерих в него така сила и такъв тип изразно средство, беше брейка или бибоинга или брейк танците. Същата динамика, същата агресия. За мен лично брейка е бойно изкуство. За мен. Началото. Първото движение беше това. Часовника. Първата група, от която Ивайло е част, се заражда още в залата по тайквондо в Смолян през далечната 96-та година. В нея участват и Екзарката и Руси, с които по-късно създават Street Force, а не след дълго и продължават наследството на Sleepwalking. За разлика от останалите, с които говорихме до момента, първият досек на Иво с брейка е през филма Влизане с брейк. Там той разбира какво означава да си част от група и общност, а не просто хора, които се въргалят по пода, както казва самия той. Като стане дума за батъл, Сул с умиление се връща към първия такъв, в който е участвал. Той се е провел в ДНА Смолян през далечната 1998 и на него са се събрали всички тогавашни брейкаджи от града, както той ги нарича по това време, за да докажат един на друг какво могат, как го могат и защо. Златни години. Не знам къде се появил тази искра, този пламък за хората да се занимават с брейк. За нас тогава Димитър Тачев, той беше основателен, той беше бога на брейка и на смърфа и на попинга и така нататък. Той откъде го е взел, нямам ни в представа. Най-вероятно от някаква медия, от някакви изписания, от някъде от Русия, от Америка, от изток, от запад, нямам никаква идея. Знам, че е имало в този период много състезания, много взаимност. Всички групи са били много строго обособени в градовете. Не е като сега. Нали, сега всичко е мармалат, така да се каже. И в същото време всичките тия групи, които са били по градове, са били много сплутени, когато са събирали на събития, на състезания и така нататък. И тая енергия в момента абсолютно липсва. Не искам да съм негативен или нещо, или песимист, но това нещо ме кара да се отдръпвам от специално от брейк културата, защото всичко ми се струва, че изплува на повърхността и стана повърхностно. Първата генерация Sleepwalking. Ами, познавам някои от тях. Знам, че са били много първични
Знам, че са печелили много състезания и са били на много висок ниво тогава на състезателното ниво в България. Знам, че ни даваха увереност, даваха ни гръб на нас, на второто поколение и това беше много важно. Втората генерация Sleepwalkings. Тя се създаде много интересно. Първо в Смолен имаше, когато ние почнахме да танцуваме, аз почнах да се търкалям по земята, да се опитвам да правя някакви движения. Отива в един училищен двор. Там дойдоха две по-малки момчета и ми казаха, чухме, че ти играеш брейк. Дай да искаме ти да ни тренираш. И отивахме, взехме ключовете от залата на Леля, в която тя репетираше. И започнахме да тренираме. После се присъединиха другите членове на Sleepwalking. Това коя година, наистина не си спомням точно коя година беше, точно кой месец беше. Така се сформира втората генерация. Ентусиасти, хора, които харесаха брейка, се събраха по някакъв начин изведнъж в залата. Решихме да си измислим име на групичката и се кръстихме Street Force. Впоследствие разбрахме, че е имало всъщност в Смолен най-старата група с много голяма репутация, голямо реноме, мачкала навсякъде в България, която се казвала Sleepwalking. Намерихме членовете, питахме един от членовете дали може да ползваме тяхното име вече, за да продължаваме връзката и традицията, и те ни позволиха и така. Sleepwalking си и така стана. В началото на новия век. А по това време имаше MC-та, имаше DJ, имаше графити артисти, които бяха много това, което си говорихме преди малко, те имаха много така първична енергия, неподправена така, не бяха комерциални, защото сега в момента в наши дни много тия, които тогава бяха DJ-чета, графитърчета и така нататък, в момента вече са някои от тях, нали, живи и здрави да са, вече станаха високо платени артисти и така нататък, което е добре, което е хубаво, нали, супер. Обаче тогава самото чувство, усещането беше по-различно, не казвам по-лошо или по-добро, по-различно, защото всички имаха много повече хъс. В този период всички горяха, нали, графити артистите наистина ходеха и правяха бомби, такива. Пазеха се от полицията, брейкерите ходеха, влизаха по разни университети, по разни магазини, правяха бомби с брейк, примерно пускат кастафона, почват да играят и си тръгват. А пък сега, ако видиш такова нещо в някой магазин, че танцуват някой брейк, значи ти е ясно, че хонорара им е толкова, извикани се за това да си свършат работата и така нататък. Просто беше друга беше енергията. Вдъхновението. Първо, нашата група, Sleepwalkings, естествено, защото ние израснахме на принципа да се вдъхновявайки се един от друг и един вид така умерена здравословна конкуренция помежду ни. Така израснахме. Така че за мен това е първият учител като група и като вдъхновение. И не мога да пропусна да не кажа Rocksteady Crew. Нали, ние сме и гледали, те са еталон, емблема. Не можеш да пропуснеш да ги кажеш. Вдъхновявали сме се от тях, но като цяло да, първо нашата си група, нашата си Crew. Брейк филмите. Това е някакси нож с две остриета. Те са го направили комерциално, някакви продуценти, за да спечелят някакви пари, не са осъзнали, че примерно като такава голяма енергия има това нещо, че като пристигна семката предавана през телевизора, като кацне в България или някаква друга държава, но като кацне в България, и ще израсне едно огромно дърво. Въобще, според мен, не са го мислили, но приноса на тия филми е наистина огромен. Аз наистина не знам, ако не бях гледал то влизане с брейк и на ентерин, дали въобще сега в момента ще да имам шести дан по брейк. Българските групи оставили следа. Sleepwalkings,
Electric Force, Losers Boys, Dynamic, Troublemakers, Moonstripe. Peace, love, unity and having fun. Има ги четирите неща, обаче вече са някакси много шлифовани такива и много лъскави и блестящи. Смешни. За мен са смешни. Но ги има. Зависи кой как интерпретира. На Jam On It не си спомням коя серия, защото те са много, като бяхме на партито. Една група от Сърбия си направиха съседания по плъзгане, по пода на дансинга с пердета, с столове, голи, с какви ли не. Това е фън. В момента такъв фън няма. Пак има фън, обаче не е баш фън. Просто нещата вече са много комерциализирани, което може би не е лошо, просто не е моето. В смисъл вече я няма тази тръпка, дето вика DJ Skill, тръпката в младите още има ли я? Хип-хоп културата. Аз имам директен отговор на този въпрос, как я разбирам тази хип-хоп култура в момента. Ти си тази хип-хоп култура. Крито ми е тази хип-хоп култура, приятелите си ми тази хип-хоп култура. Това е. Хората, които тая култура ми е дала да са ми близки, наистина от сърце, така разбирам аз тази хип-хоп култура в момента. От тука нататъка няма хип-хоп за мен. Музиката. Не слушам само фънк и рап. Слушам качествена музика, слушам българска народна музика, слушам джаз. Всякакъв стил, не искам да слагам на музиката някакво такова стилово ограничение. Слушам музика, която е направена с любов, която има послание, която иска нещо да ти каже. Обичам да слушам музика, която е направена от хора, които обичат да правят музика. Не с изцяло комерциална цел. Няма никакъв проблем музиката да е комерциална и да изкарва пари. Естествено, това е нещо добро. Но ако е само изцяло направена да прави пари, тая музика я бутам в коша. Джемовете в България. Няма в България истински джемове. Последните истински джемове, които аз съм виждал да се случат в България, се наричаха Jam On It. Не защото съм пристрастен и съм бил част от екипа на тия, които са го правили, но в смисъла на думата джем, последните джемове, на които аз съм бил и за които съм чувал, са те. В Стара Загора направиха по едно време един джем. Всичко останало са състезания, всички останали събития, които се правят от хора, които искат да правят събития, свързани с брейк, са... Не искам никой да обиждам, но това ми е мнението. Повърхностни, елементарни. Първото правило, което трябва да се спази, когато се прави джем, е да мислиш за артистите. Те са добре. Да имат къде да спят, да имат какво да ядат, да имат пари. Да мислиш за хората, тия, които дойдат. Защото те, ако не се чувстват окей, как ще стане джема? Няма как да стане. Второто нещо и условията, свързани с звука и с условията, свързани с това как, къде те танцуват, те трябва да се чувстват комфорт. Звукът трябва да е кристален. Никой не прави такова нещо в момента. Всички, които правят някакви събития, скалъпват нещо от някъде, някакъв звук, някакво нещо там. Ти къде ще спиш, манята ти ходи да спиш къде ти искаш, никой не се интересува. И затова не става джем. Джема става това, когато се съберат хората, а не когато просто събереш някакви хора. Няма джема в България в момента. Jam On It 5. На добър час, желая на това събитие да има дълъг живот. То започва от Смолен и нека да зарази цяла България, че по-нататък, по-нататък. Не мога да скачам, защото ще ми падне микрофона. Ама...
Jam On It 5 беше един от спомените, който може да илюстрира моите емоции спрямо Jam On It 5, беше на концерта на Curtis Blow. Толкова високо скачах от кеф, продължително, че никога в живота ми не ми се случва такова нещо. Освен на тази тренировка на Кремен, дето скачахме час и половина. Както бе? Високо, със всичка сила, нагоре, примерно 20 минути. От кеф. В смисъл, защото нали, идва Curtis Blow, почва да изпълнява някакви класически тракове, хип-хоп. Това беше нещо невероятно за мен, от една страна. От друга страна, за първи път тогава имплементирахме в джема фолклорен елемент. Поканихме Теодоси. Комбинацията между едната емоция, която е рап, и другата, която е чисто българска, и двете на много високо ниво. И комбинацията между това, че на Jam On It 5 ние си стискахме от пръстите всички средства и всички сили и толкова много емоции, как нямахме пари да платим на озвучителя. И той каза: пичове, ако не ми платите по средата на концерта, дърпам кабела, щепсела и всичко спира и ние се побъркваме. И Марги как събира пари от публиката. Jam On It 5 е... Jam On It 5 е, може би, най-добрия Jam On It, който се случва. Нали, и 8, и 9. Ама 5 е... Топ. Като част от Sleepwalking's Crew, Иво е и един от създателите на небезизвестният международен фестивал Jam On It. Това е една момчешка мечта, която впоследствие се превръща в един от най-добрите джемове, организирани някога в България.
Стартирайки с първото си издание през 2003 година, до момента в мемуарите на фестивала са записани общо 14 издания. Благодарение на усърдната работа на момчетата от Sleepwalking's Crew, на родна земя видяхме Кен Суифт, Маурицио, Къртис Блоу, Мистер Уигълс, Елиен Нес, Би-бой Фокус, Атомик, Техник и Веном от Скил Метъц, Марли Майл, Даймонд Ди, Яра Браво и Диджей Вадим, Доналд Ди, Хави Коро, True Rockin' Soul и още много артисти от хип-хоп алеята на славата. През всички тези години, зад които стои много труд и пот, Джей Монет винаги ни изненадва с креативността си и респекта към различното. На една сцена са били както големи имена в хип-хоп културата, така и легенди от фолклорната музика на България, като Валя Балканска и Петър Янев, Теодоси Спасов Трио и Стока Багайди. Във всяко едно издание имахме възможността да видим брейк, диджейн, графити и MC изпълнения. Всъщност, Джей Монет е живото доказателство за това, че хип-хопа в България го има и сме длъжни да го поддържаме жив. Съвет към следващите. Имаше един период, който трае до сега, в който всички учат така наречения basic, основи. Това беше супер. Това беше много добре, защото нямаше как без това. Този период трябваше да се случи, за да може хората да разберат А, Б, В и така нататък, азбуката на брейк-танците. Но последното, нали, специално за брейк-танците, което аз опитах да науча моите студенти, беше първичността на този танц. Така както се е случил. Да слезнат на земята и, нали, да изтрещат, ако мога така да се изразя. Да легнат и почнат да се мятат. Да си мятат краката, да си мятат ръцете, да правят откачени движения, луди движения. Да слезнат и да правят лудите крака. А не да правят си-си, защото този импулс, тази енергия, тя създава идентичността. Ти как ще се метнеш, ти как ще изтрещиш. Да не следват непременно правилата на 100%. Абсолютно сигурно е, че бейсика и така наречените основи са абсолютно задължителни да се научат. И то, да не казвам перфектно, след това не трябва да се спазват. Не трябва да се спазват в никакъв случай до край и на 100%. Корейците имат една поговорка. За да станеш майстор, трябва да тренираш много-много години и в един момент да спреш и да забравиш всичко, което си тренирал и оттам нататък да почнеш да тренираш. Тоест, трябва да научиш те основи и да спреш и оттам нататък да почнеш наистина да в случая, нали, по темата да танцуваш. Олимпийските игри и брейк-танците. Мисля, че няма да ги гледам. Това танц, ако отида там, ще си загуби чара. Защото искам да цитирам само Теодоси Спасов, нали, без да ставам банален с това. В спорта има таван, в изкуството няма таван. И това прави разликата. Ако се опитат да го наклонят, танц, брейк танца или бибоинга или брейк денса към спорт, той ще почнат едни, ама ти вече си на 33, ти вече, нали, трябва да спираш, а той вече е ветеран на 36, не знам си какво. А в изкуството няма такива неща. Пътуванията в Европа. На доста места в Европа бяхме и се състезавахме, събрахме много опит. Не само опит за самите танци, за брейк танците ми, като цяло доста културен опит. Запознахме се с доста хора. Обменихме култура. Най-емоционалният момент. Имам, естествено, много такива емоционални моменти, които са свързани с танците. Те са ми дали страшно много и са изградили много неща в мен. С Боян от Sleepwalking's, Бобъра, бяхме на едно състезание в Белгия и с Джужи. Нямахме една стотинка, едва му събрахме пари за бензин. Това състезание се казваше Първи или никой. Наградата за първо място беше 1000 евро. Аз и Джужи участвахме и стигнахме до финала. И на финала стана тайбрек. И аз влезнах от нашия отбор и понеже нямахме никакви пари и си викам сега,
това ако не го спечелим, 1000 евро, просто почнах да си представям как отиваме в магазина и да си купуваме неща, такова, и си пълниме си бензин, прибираме се в Германия. И така се пренавих, пренадъхах и си го представях предварително, че съм спечелил, че загубихме. Аз загубих. Този момент ми беше супер емоционален и ми даде супер голям урок, че ако се пренадъхаш и се вземеш твърде несериозно, не стават нещата. И чака е най-добрия. Каквото и да си говорим, каквото и да... както и да ги въртим нещата, който го е гледал, знае, че той е най-добрия. Когато започваше съвсем в началото да танцува брейк и беше решил да се научи да се върти на глава, нямаше никакви условия. Просто никъде къде да тренира, единствено в кухнята, в къщи. И нямаше балатум, нямаше паркет, беше такъв един килим стар, и на той на него слагаше списания, защото те имаха такива лъскави корици и на тях можеше да се върти на глава. Рамената му бяха лилави от ударите, които получаваше, и плачеше, и продължаваше да тренира и да се върти. Все още не съм видял някой да използва по такъв точен начин движенията, които са супер атрактивни, да ги танцува по такъв начин, да изразява своите идеи и да има храбростта да въвлече своя собствен стил в нещо толкова, как да кажа, за времето си като идея е ограничено. Тогава нямаше много информация и той използваше движенията, които знаеше, по много специален начин. Наистина, който не го е виждал да танцува брейк, особено в нея години, няма представа за какво става въпрос. Асоциации. Фристайл. Мристайл. Оригиналити. Супер. Флоу. Ръка. Крю. Слипвокинг. Джем. Онит. Хип-хоп. Култура. Мюзик. Качествена. Батъл. Склад. Съркъл. Заедно. Брейк. Денс. Народните танци. Помага ми това, че съм танцувал народни танци, защото народните танци дават чувство за ритъм, такова каквото после като се занимаваш с танци, в които ритъм е равноделен, ти вече имаш, поне според мен, една много по-богата представа за чувството за ритъм. То не може да се опише какъв потенциал имат. Защото те в тях са скрити толкова много ценни, полезни, важни, тежки и здрави неща. За Ивайло фолклорните танци са част от възпитанието му. Като потомък на танцова фамилия с баща танцьор и майка хореограф, той е отраснал с фолклора на България. Това, което е получил от този тип танци, е безценно чувство за ритъм, което отваря съзнанието му, сърцето му и тялото, и оттам нататък всичко друго е възможно. Абсолютно със сигурност са ми дали много и са допринесли много за това да успея да танцувам брейк. Бих казал прилично. Българите, ако не използваме това, което имаме като дар от миналото и от нашите традиции, нашата идентичност, няма да мога да вървим напред. Просто няма да просъществуваме. Много такива честни хора това нещо го осъзнават все повече и все повече. Другите стилове. Според мен е добре
така наречените брейк-танцори да, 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 да практикуват не само други различни танцови стилове, ами всякакъв вид дейности, които обогатяват не само двигателната култура, ами мисленето. Нали, ако тръгнем в посока изцяло само за танците, естествено народни танци, бойни изкуства, латиноамерикански танци, въобще целият спектър от всички познати танци обогатяват начина на танцуване на един брейк танцор. И колко повече се практикуват различни видове и стилове, толкова по-добре. Това е ценност. Стрит шоу? Стрит шоутата... Аз мисля, че за никой не е тайна. Брейк танците, стрит шоутата, първите, които се случиха в България, ги направиха Sleepwalking Screw. Това сме, т.е. ние. Но казвам, за да... нещо, за да се... надувам или така нататък. Това е просто исторически факт. От други източници разбрахме, че хора са танцували по улиците още в края на 80-те и 90-те години. Чуйте как отговори Иво на това твърдение. Аз мога и сега в момента да излезна отвънка и да направя едно кълбо. Това ли ще го считаме ли за стрит шоу? Смисъл на това стрит шоу, както се прави такова нещо, първо, за първи път го направихме Sleepwalkings. Първите стрит шоута и не първите ми, и последните най-добри стрит шоута са правени от нас. Ние правихме театър на улицата. Нали, относно брейк, защото има и всякакви други артисти. Нали, като кажеш стрит шоу. Като става въпрос за брейк... Нека шоуто да започне! След 20 години. Да съм жив и здрав, да имам 3 деца, да се занимавам с неща, които помагат на хората, помагат на обществото, без това да звучи като клише, наистина, но казвам май така. Да се събирам по-често с приятелите ми, да се чувствам щастлив. Като за финал. Искам да кажа, че тази инициатива с тия серии, които се надявам да прераснат в нещо по-голямо, много ми харесва. И това е нещо, което е супер ценно. Това ще е едно златно кюлче в историята на брейк-танците в България. За четвъртия епизод на С главата надолу се пригответе за среща с торпедото от Стара Загора Стоян Димов, The Dope, който ще ни разкаже своите преживявания и спомени, свързани с брейк сцената у нас. Stay tuned! От тя избрах се сам да бъда себе си. Винаги погледът ми е бил натам. Натам съм вървял, към това съм се стремял. Само аз се знам колко за това съм дал. Колко пътя съм падал, колко добро съм правил от среща, колко злоба съм видял. Но до сега главата ми е все така горе. Отчаяние винаги има, но тази изгра в очите на някой, цялата тълпа. Заради това се струва всеки ден да пише рима след рима. Ей, а колко време мина, вече не броя. За някои от слепците винаги на едно място ще стоя. Но аз вървя и ще продължавам да вървя все така.